杯。我吃。Stop. Защита. Успех не му дай да отвече това. Къде пипка това е? Той продължава. Прави. Три. На едно за него. Готови. Почни. Гледни Софи. Ей! Аз играм. Атака туш. Четири. Сега нямаш право да се навеждаш. Бойко тук ще дойде. Разбрали ме? Готови? Почни. Дай ми тук ще дойде. А така, я какво мога да съдиш ванга? Няма как. Този с червения меч и тук. Не си знам, че ще дойде. Дойде по-бързо. Спиране. Контратака в добро време. Край на среща. Браво. И си ходил на фехтовка преди. Ама трябва да учиш повече фехтовка, защото